игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Ние сме горе. О, ние сме долу. Да, Вилянка, ние да ритаме. Долу! Ние сме на автогарата. Insurgent power. Абе, само да ти кажа... Това место тук е много малко, бе, човек. За нас е добре, за инсънд... За... Опа, един веднага по нас. Леле, какъв е това? Мале, какво е това, бе? Някой да мине пред мен. А, аз това го целих веднага. И ти го целих, аз само целих вече. И за мал. Фаак, не успях. Как постоянно лети, бе? Фак. Don't shoot me, bitch. Ей, във въздуха го целих. А, видях аз. Зад вас! Леле, аз изложих. Леле, крадеца за... Крадеца отнесе всичко. Някой има ли от вас мъртви? Да, има двама. I believe I can fly! Той чак ми се пива, бе. И то направо как се въртеше и точно... Не, не, заклещих се! Заклещих се! Ама е са, ам. Ей, сега ще ви направя на кайма. Кребеш взема самолет? Отзад. Има ли начин да се качи някъде? Рау! Чакай, бе, после. После направо правим камиказите се хвърляме. Рау! Тук има един... Леле! Фак! Ти! Бълваш ли се? Ох, това е НЛО, бе, дразни, ще го спукам и е НЛО-то тъпо. Да искам да виждам стрелба. Искам да... Яри непрекъснато. Лаху Акбар! Леле, какво става тук, бе? Леле, пребих се. Става тук, бе? Еба, сяка стънта, а? Рект. Брат, какво правим сега? Се целуваме ли? Меко педал шибан ме бута. I'm up here! To wreck you all! Ама искам да си ходя. Аз го бутнах, той убих го, де. Рей! Как? Леле, самолета! Писаме, че се самоубил, бе. Как е възможно това, бе? Това ако се само... Това не е възможно, аз ако го гръмна, то ще... Идва! Самолета, човек, идва пожарна, сериозно! Арио! Омега, сериозно за това. Аз съм генерал, знам. Генерал. Полковник... Изтребител. Някаква безмислица. Това ти къде се качил, някой ще се отнесе. Дави гърми го това. О, що това? Блеш, умиля през сваръкът. Дави, стреле. Няма да не се само убиеш. Fuck you, няма да му убиеш! Никога! Не и мен! Не и мен! Какво съм? Ей! Тъпа! Давай стреляй, газ. Още един удар. Още един. Газ. Аре, стреляй, какво стана? Какво стана, бе? Даааа! Нали вас е от трети път умирал? Четвърти, зависи как го целиш. What the fuck? А, само злати... Ето го, стреляй, това е той. Аз си казах, че... Не, друг е това, стреляй. Да, GG. Пай се, газ, стреляй. Нее! Как бе, човек? Пак! Хакър! Читър! Кикни Алекс Митов и не го допускам. Аз ти казах, че той е хак, ти не е хак! Човек, да, отверих му сигурно... О, друг път вас го кикваш. Той си виновен, сега какво го правя? Ама аз директно ще го кикна открито, какво мислиш и няма да му влиза. Аз казах, че той е хак, вие не е, той е про.
Аз преди... Това го оцелих. Е, това не възможно, значи да... Некой отдолу ли има, бе? Некой има отдолу. Е... Има, да, има. Ето го, стреляй. Браво, бе. Ха, ама нинджа. Ето го, да, е, той е паналит джип. Горе, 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 горе. Е, горе... Не! Паднах, сериозно. Жар, рей. О, бе, кой ме оцели? Ох, ето го, той се обърна там, злата, стреляй го. Уоу, слайд такъл. Кой е хак Алекс Митов, кой? Он умре ли? Ммм... Да, аз го убих горе. Да. Да, ма колата му беше и хакърска. Читърска. Оу! Кво? Не умря сериозно! Аз му направих преса! Ох, ох. Не, отзад бе. То е за мал. Тук има ли други? Долу, долу, долу. Добър, има други. Браво бе. Браво бе. Ей, аре бе, се загубиме ли сериозно? Аре бе, не може да губа от Златко Панчев бе. Ей, деба и... Ракетьорите по едно и също време гърмите. Злати, пай се! Ей, сега ви изнасилих. Е! Той е! Той е как! Той е как, Злати! О, ма гъ! Той е как! Не е как, бе, ти лагваш, това беше... Човек! Той се зриви, бе, човек! Той се отблъсна от ракетата си, нали видях? Той лагва, бе, той лагва. Лагва, бе, човек. Ама, човек, той ракетата, нали знаеш като го зриви, как го отблъсква? Отблъсна го и не умря! Защото, бе, лагва, бе. Лагва, бе, бат ти лага, брат! Аз не съм го докосвал, той пада. Еба си падането, нали? От нищото нападваш, аби кажи как ще падне. Лаг било. Прия, викаш, бе. Значи аз ще падна и ще лагна, нали? И е лаг било, добре. Другия път аз ще лагвам така. Злати, зад вас. Защото вече за втори път това го прави. Първия нищо не казах, ама сега това беше очевидно. Да, стреляй. Багна ме, браво. Силен пътник. Не, спих никъде долу имам. Не, горе, горе. Мале, той е космат герой моя. Направо избива всичко. Ти е проблема, бе! Фак. Иди нахуй! Иди нахуй! Майко ми, оляне горе. Не! О! О, е, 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 I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. Вас аз тепли бутнах, бе. Да. Злат, самолета ли бе? Ааа, I'm alive. Когато бъгнеш, хе-хе-хе-хе. Ще чакам жертвите си тук долу. Васил е долу. Не бе, не съм бе, кой ти излага? Аз си гледам стрима, ти си долу, ей. What? Ето го, Злати, долу е Васил! Ей, ляле, кюфтар! Разкари се от тука! Как е долу? Злати, долу е! Ела да го стипаме! Разкари се! Къде е Васил, бе? Долу е, човек, долу е! Аз преди го пътнах отгоре, май! Той е долу сега! Аз видях, аз съм включил... Ша-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Бъкмейстер, Олъфмейстер, читърмейстер... Да, бе! Аз съм безсмъртен, бе! А? Аз съм... За тебе или ане? Ане, това е Слави! Как си слиза долу тия, бе? Рип ти, ане. Илане, свали го и го скрите, ако... Опитам се! Ама ритардска работа! Ритардска работа! Не знам, Васил, една голема лъка... Не, аз знаеш какво стана! Паднах и паднах върху кола, защото един парач взял с мен, аз върху колата му паднах и оцелях!
Еба си късмета, изкарах. Направих сърфинг. На среща Васе, колко часа ти започва? 23:00, ма малко ще изчака. Да, да гледай, но не са събрали. Добре, а как са всички долу? Долу! Они са скучили отстрани, аз съм сигурен. Не, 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 не сме. Е как тогава са 4-5 долу, бе? Еми ние сме богове. Ви сте смешници, къде не могат спечелят по-нормално нещо. What? То наистина много слязохме. Как, бе? Много сигурно са гледай колко хора са, бе. Леле, what the fuck, не знам. Не знам как са слезнали. Аз ти казвам аз как слязох. Това съм убий, брал. Петър, че остава. Shadow Hex, крадеца долу, не знам си кой. Как си направил бота? Бота... това... Знаеш ли, котини и състезания съм добавил? Е, състезания са друг път. Злати, давай да слизаме долу. Като кажеш тата искам колело, чекай друг път. Как сега да слизаме долу, Илян? Не знам. Тук? Я видях откъде. Откъде? Да рискувам. Аха, я зиде. Ето това е нашия пара. Да, нашия оживе. Нашия оживе. А? Значи я че оживе. Епо я оживе. Да бе, да. Сериозно? И аз идвам, момчета, чакайте ме долу. Вие сте ретарди. А ти не си, нали? О, вили майко мила. Помощ, Злати, прикривай ме! Прикривай ме, Злати, помощ! То, Алекс Митов е шиван хакер. А, убих го, yes! Че сега да се наместим къде некъде. Аз съм тука, къде ме си убеш? Ме стреля би, да не? А, това ти мисля. Не! Айде. Изради се. А, знаете ли какво? Това ще се убиеме така си казвам. А вие сте пълни идиоти! Шо бе? Нашите са горе, сега ще вземат базуки и ще ви натръшкат. Това аз имам 4 амуниции, бе. Четири, аааа, фак, ред. Диди, той страна ракет и аз си странах ракет. Браво. Диди, ужас, байко, не знам дали го взривих. Аз съм някаква за тебе, не знам. Не съм забрал. Това е мега яко. Време е за план С. Ви ми тиши създания, бе, бас. Като това йетито. Злати. На кое? Йетито, дето показах веднъж. Е, Злати. Злати. Шо бе, Ирана? Взимай директно камикадзе да правим. Докато се още всичко горе. А? Много ясно. Аз съм се запътил към самолета. Така и аз. И двамата, ако се врежеме в това, ще избиваме половината на рамкора. Варе, мачо, влезем при твоите хъби. Не, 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 бе, ти тъмли си. Взимай другия самолет. Как се, само ми кажи как се стигат. Колелата, ако може. Петърчо! Не знам, бе, не ти пуках. Петърчо! Петърчо! Умря, Петърчо! Петър го оцелихме над 5 пъти и оживя! Айде, аз убих и някъв. Този самолет няма, издига бе, по дяволите! Некой идиот е пред мене и не знам дали е от нашите. Май от нашите е пълен идиот. Ме бут. Ама си самолет ли? Не. Оу, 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 бро, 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 бро. Он мога по самолет чади. И да, да, он чади. А? Чави! Чакай, трябва да направим по-голям заход. Виж какво ще заходим аз. Там го удържим. Абе, те ме набелязаха, бе, брат. Аллах Акбар, капелица! Еба си идиот! Еба си идиот! Не можех да стигне, бе! Он е много бавен твой лед! Еба си идиотите, честно! Това беше най-фелърския Аллах Акбар! Илязо ни тя, ахо!
И аз викам, ах, аквари. Ама го бих, нали? Убих ли го? Убих го. А? Убили? Е, па убих го там много ясно. Как няма да го убия? Ах, аквари. Как няма да го убия, бе? Аре, бе, Петърчо, брат! Когато Петърчо не иска да мре. Изяжте го! Ус. Гледай, абе, то хакер е, бе, гледай. То го разбита. Човек, то го разпакна и не се дриви, не знам къв е тоя. Е, няма това. Това ли беше? Добре, казарте, до утре, да, матч уинър. Изи пизи 20. 32 000, what the fuck. Плюс ранкъп. Ранкъп, 142 ранкъп, така, само напред и нагоре. Е, пичове, това ще бъде всичко за днешния стрим. Надявам се да ви харесал и да се видим утре на стрима. И бай-бай!